Днес правих шоколадови кекчета с тиква. Смесих сухите с мокрите съставки. 100 грама бадемово брашно, 30 какао, 50 ленено, 100 грама еритритол, ванилия, бак пулвер. Размесих добре, 200 грама тиква, 4 яйца, 80 грама краве масло. Разбърках и смесих сухите към мокрите. Много добре. И напълних 8 формички за кексчета. Ако вашите са по-малки, могат да станат 12 или 14. Изпекох 20 минути на 180 градуса, като проверих с клечка за зъби дали са готови. За кексчетата, които останаха, направих айсинг с крема сирене и еритритол и отиват в хладилника да се стабилизират. Дано държат и някой не се изкуши преди това да си ги хапне.